Здравейте хора, ние всеки път като мръщ ще си купавам нещо от Titan Shop-а и само преди да започне клипа ще ви помоля да се абонирате за канала с камбанка, да харесате този клип и ако искате може да ме подкрепите като използвате моя Supporter Creator код тук в Titan Shop-а, долу дясно на Supporter Creator и пишете моя Supporter Creator код да се запълва с 2W-та и така ми помагате супер много, може да ми пратите снимка в моя Discord сервер, линка е долу в описанието и ай момчета, приятно гледане. Ето ни в първата игра момчета, ще падна плен. Не съм играл момчета, не знам какво ще става, май ще умирам много бързо, но всичко за вас. Ай момчета да се мятаме направо към плезанчето, да се пробваме да направим една хубава игра. Между другото сега пускам играта и може да ми лагва. А то пич как лена. То пич не го знам какво правеше, но беше откинат. Брат, виж какви помпи ми даде бе човек. Ото се на едно. То направо каза обима човек. Опича направо си каза обима. Дай им да снаправ. Дай да снаправ помпата човек, че направо не знам. Мале момчета! Мале! Това мен ми забива, аз направо го препарирах това брат. Това беше някакъв бот човек. И аз не мога сега. Да ти са базикар с мене човек. Да, отворих на някой така помпа. И зоната виж къде е, боже господи. What, не мога го оцеля бе брат. Брат, не мога го оцеля, what? То човек като не играе играта с кейк, какво става бе брат? О, беше нещо като бургера човек. Някакъв хем са мисли за добър, хем е слаб. Капа бе, капа бе. Бургера е мой човек. Не, где бяга? Къде бяга? Мале, той SMG отдалеч колко бил е. О, какво прави бе? Това му пръснах камбаната, не знам. Но много се правеше на някакъв билдър. Виждах какъв е скенер това бе брат. Ето го сега пак другия. Ето го. Еми някак си ме уби като ми заби играта брат. Айде да преминаваме към Item Shop, че вече си изнирих. Така момчета, време да си купим нещо. Ще вземем My Recon Expert. Айде че той така или иначе е OG капа. Айде си го купим със Supporta Creator да те запълва с 2W-та момчета. Знаете как е, нали? Айде купуваме.
Така, момчета, нямаме време, скачаме директно на Суити, брат. Видяхте, купихме си Рикан експерта. Така, смених си твато. High Resolution там текстурите, или там какво беше, забравих. Си ги направих на мобилни настройки, че направо с това вече не издържам, момчета. О, те с какво правят, бе, брат? Бързи ярост не ли играят? Кой играят? What? Ай, ще стреляш ти, балък. О, не знае какво се случва между другото. Не го знам къде тръгнава. Абе, защо са толкова слаби, бе, човек? Тук ли? Моле! Ама я съм много добър, бе, човек. Пръскам, човек. What the fuck? То какво прави, бе, брат? То лут ли беше, къв? Къв беше, what? What? Кво е стало, а брат, тези хора нормални ли са? Само убил, човек. Човек, заби ми и то пича пак не ме уби. Оп, тук има хора. Мале. Направо през пак, човек. Ага, ще се скри за дървото най-накрая, така ли? Така се прави, мой човек. Не само да бягаш. Моля? Моля? Как ти го оцелих един път, бе, брат? О, момчета ми направо към айтемшопа, момчета. Направо, плаче ли се? А, чета, какво има така да си купя, бе, брат? Кому се взема? Ето скин, брат. Ето, защото ме рада. С саппорта креатор, дът за по момчета с 2W-та, ето. Както видяхте, пред вас си го купих. О, ето ни и в третата игра, ако не си уже. Да, трета май трябва да е. Така, скачаме в Pleasant, момчета. Този скин, между другото, в лобито беше гот. Много хубаво изглежда, между другото. Той колко работа, нещо не е радва, но голяма работа. За скинчето се е топа, между другото. Лато беше на едно кръв, аз един път го оцелих, защото съм много кръв, човек. Да, и умря от това да им част не... Ай, момчета, що съм толкова кръв? Чаяте, че аз нямам на кръв. Ще ма стреляш, ще бягаш, а? Мале! Мале!
Как оживях, не знам, момчета. Мале, кой ма стреляе, човек? Не! Ей, аз го чуга, брат! О, нищо, момчета, нищо. Айде да преминаме към Item Shop-а. Така, момчета, отиваме в Item Shop-а. Какво си взема с останали V-Bucks? Е, това скинча мисля да си взема. Фермерката. Така, купуваме. И... това е. Да сапорта креаторите за по-са с VW-та. И така, момчета, ако ви е харесал клипа, може да се абонирате за канала с камбанка, да харесате клипа, който е останал до края на клипа, може да напише долу в коментарите, че е изгледал целият клип. Не забравяйте му да съпорта Creator Code да се запусва с VW-та в Item Shop-а на Fortnite, момчета. Ще съм ви супер благодарен, ако го ползвате. И, чуваме се.